Здравейте на всички, аз съм Бояна и съвсем скоро организирахме чистене на Струма, в който се включиха около 40 доброволци от най-различни етноси, години, въобще локации. Всеки мисли, че отива всъщност да чисти и да прави нещо, което е мърляво, което е неприятно, а всъщност чистенето беше едно голямо забавление. Това ще бъде един забавен ден за вас. Призовавам, нали, всички вас, които харесате природата, които имате страст към околната среда, да се включите в чистенето на 26 септември.